Мисля, че така се получи едно хубаво дерби, един мъжки матч. За жалост на... Нали така не можахме да вкараме гол да победим. Но мисля така, че стана един добър успорен двубой. Какво да играеш пред вече пълни трибуни са завършени четвърти сектор? Еми, то трябва да играеш, за да го усетиш. Уникално е. Пред толкова фенове, чувството наистина не можеш да се опиш, трябва да се живее. Имаш ли по-специално към в теб, с оглед на това, че си бивш играч на Лудогорец? Не. Мисля, всичко нормално си мина. Сантимент, нали, бил съм там, постигнал съм, нали, успехи, но вече съм, нали, съм футболист на Левски, няма значение, примерно срещу кой, по един същ начин издам с всеки, който, нали, всеки следващ матч. Има ли съжаление за теб за този трансфер, защото Лудогорец пак ще стане шампион тази? Не, съжаление не. Аз и като дойдох тук, казах, просто, нали, така, накрая не играех много, често. И затова примерно дойдох тук, нали, да играя, да може и националния отбор, по, нали, всичко е по-лесно. Когато играеш редовно, съвсем начин, нали, по съчувства да, футболист. Тук си твърд титуляр. Сработихте ли се вече с Сърджан Лукин? Днес има една от най-здравите защити, може да кажем. Еми, мисля, че така, от мач на мач все по-добре, по-добре така се разбираме. Сърджан е един опитен футболист и не беше много трудно да сработим още в контролите. Успеете ли да запазите мотивация до края на сезона, защото той може да каже, че приключи? Еми, да, сезона не е приключил. Имаме още мачове, където трябва да излезем, всеки един мач да победим за нас си. Това пък, каквото иска да става. Това, че Лудогорец, Левски не успя да победи този сезон Лудогорец, означава ли, че Лудогорец наистина е по-добрият отбор и заслужен шампион? Не мога да кажа, че, нали, днеска така се получи, нали, равностоен матч. Мисля, че така имахме леко, не леко, но мисля, че ако някой би спечелил този матч, по-заслужено беше ние да го спечелим. Така раздавахме се целият отбор, но за жалост не можахме, нали, да отбележим гол. Благодаря.